вечер. Къде сме, господин Красимир В момента Максимов? сме на границата с Турция. Не границата, Минахме вече сме преди в 5 минути, Турция. да. На 10 минути сме от Одрин. Ще ходим на екскурзия до Истанбул и ще снимем оттам влог и ще ви покажем какво общо взето може да правите в Истанбул, за красотата на този град, колко е красив и наши интересни моменти оттам. Така че следете канала ми, абонирайте се за повече съдържание. Говори камерата. Колко дни ще си в Истанбул? 3 дена сме в Истанбул и след малко ще се снимем отново. И така, добро утро на всички. Часът е 7:30. Вече сме в Истанбул официално и тръгваме на панорама разходка. Спахме около 3 часа да се освежим малко. Малко си като разбий, там на всичко е точно. И тръгваме сега, ще снимаме да видим какво има на тази панорамна разходка. Айде, отваря асансьора тук от 92 година. Време се казва Бизанс, оттам идва и името на града Бизантио. Приблизително от 6 век преди нашата ера до 2 век от нашата ера си живеят мирно и спокойно. Във 2 век идват първите римляни. Септимус Северус е първият римски император, който обсажда града. Почти около 2 години му се противят за това и когато превзема града е много изнервен. Разрушава го до основи. До тогава града е бил само на един хълм и крепостните стени са били 5 км. От 3 страни е на вода, от една страна е на суша. Разбира се, когато превзема града, вижда, че също виждате и първия мост на Босфора, който е построен в 1973 година, в чест на 50-та годишна от Организацията на Републиката. Общата му дължина е 1,5 км. Днес ще минем под него с корабче, утре с автобус върху него, когато отиваме към Азия, така че от всички страни ще го видим моста, така да се каже. От тук по крайбрежния боливар продължаваме. Казах ви, че изкуствена страна е Азия. Стените, които ви разказвах, в момента са в дясна ни страна. Това са оригиналните стени, които са останали от времето на Теодосиус II. Сега от тук, като погледнете нагоре, ще видите и двореца Топкапа. Ето горе е двореца, където в течение на 600 години са живяли султаните и от тук са ръководили империята. 25 от султаните ни от 1650. Така се прави тук кафето в Песка. Само искам да видите гледката на Босфора, дами и господа. Най-красивия град според мен е Истанбул. Има една така турска поговорка, ако
Ако света беше една държава, Истанбул ще беше неговата столица. И аз мисля по същия начин. И тук сме пред стадиона на Бешикташ, Водофон парк. Стадионът е домакин на футболния отбор Бешикташ, който е един от най-големите в Турция. Основан е 1903, но е регистриран като спортен клуб 1910, първият такъв спортен клуб в Турция. Вечерта имаше организирана вечеря на Босфора. Посветихме Босфора с корабче, видяхме го от по-близо. Също така много ми хареса. Имаше организирани танци народни турски. Храната беше много вкусна. Риба буквално ловена преди минути от рибари в Босфора. Много красиво, много интересно. Мога да ви кажа, че ако имате възможност да отидете, ходете, вижте каква красота има в Турция. И може само да крадем оттам. Тук в България да направим също такива красиви места. Добро утро, начало на втори ден тук. Сега тръгваме на пазар. Си купим някакви неща, сега ще видим, ще си хвана две таксита. Таксита си фаш? Ами да. Добре. Тата как каза? Добре, тата. И после ще ви покажа какви неща сме си купили, ще снимем оттам. Ще ви кажем дали е по-ефтино в България. И така, до после. Galatasaray şampiyonu. Бяха 255 птици. Днес мостът носи имената на тези птици, които бяха в чест на демокрацията, или се казва Онбеш Темус Шехитар Капюсю. Точно в седата това е целувката между Азия и Европа. Така че някои жители на града всеки ден минават през два континента. Даже някои път минават и по два пъти. Дължината на моста е 1074 метра, широчината на моста е 33. Ето в момента точно сме в средата на моста. След пазара, който направихме, отидохме в азиатската част на Турция. Буквално за първи път стъпихме на азиатска земя. Интересното е, че Турция е толкова голяма страна, че едва 3% се намират в европейската част и другите 97% в азиатската част. Но 20% от населението на Турция живее в Истанбул. На два континента са разделени истанбулските граждани. Много интересна архитектура, много интересни места, които посетихме. Виждаме тук аквариума. Един от най-големите аквариуми в азиатска Турция. Tropic Zone.
е фалшиво опасно. Това е голям. Последните пари, които имахме от вирите си, взех едни чехли на Nike, турски чехли на Nike. В момента сме в Одрин. Одрин е на около 30 км от границата. Много са 30. И на 20, така. 20 минути. След половин час сме на границата, оттам мисля, че поне 2 часа ще сме на границата, може и повече. Защото в момента се гласува в България. И така ще снимаме после от границата. И там ще приключим влога. Покажи малко каква красота става.